Град Крий село Оризаре достига до вас благодарението на Дом на антиките. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Марко и история на село Оризаре. Това е пети епизод от поредицата Град Крий село Оризаре. Тази поредица си говори цялата историята на село Оризаре. В момента сме в част имот, където се намирала джамията в село Чилтъкчи. По-точно на второ село Чилтъкчи. Доста скоро ще видите нещо уникално. Едно село, което изчезва, но и се появява. В момента около мен се намирала джамията в село Чилтъкчи. За джамията, разбира се, не се знае много. Знае се, че до 1900 година са изчезнали вече останките. Най-късният спомен за джамията е довар. Предполага се, че този довар е от джамията или е по-късно издигнат около 1910. Джамията се предполага, че е изградена всъщност от Хорусан и най-вероятно малки части от нея са били градоред. Също така е била съставена и от тухли. Най-вероятно джамията е била с среден стандарт за по-миналият век. Уважаеми зрители, в момента продължаваме епизода в Дом на антиките. В момента виждате всъщност малко керамиди и една тръба, направена от глина. Това не са находки от, разбира се, джамията, но такива имаме. 4 елемента, от които 2 най-вероятно не са от нея. Разбира се, затова никой не може да каже на 100% поради една причина. Трябва да се направи биологическо изследване, ако трябва да докажем, че дадения предмет е от точно тогава. Разбира се, ние предполагаме, че останалите 2 предмета са, как да го кажа, най-вероятно от джамията. Но само предполагаме, разбира се, защото няма как да направим по-подробен анализ. Ще започнем с най-интересното. В момента виждате приближена снимка до мен. Всъщност, какво представлява тази керамида? На пръв поглед нищо особено. Има Хорусан по нея. Най-вероятно нищо. Все пак на времето, къщи до 1920 са си били с такива керамиди, дори до ден днешен се стоят с такива. Ами, какво може да е? Може да е била от някоя сая? Ами, да. Но проблемът е точно там, където е открита, в този район. В момента виждате снимка до мен, точно откъде има 20 см насип минимум от, разбира се, територията, което означава, че този насип при, разбира се, изкопаването на самата дупка би трябвало отдолу да се, разбира се, то се е орало. И когато се е прекопавало, също така са излизали елементи, като тази керамида. Тази беше открита на повърхността, както и останалите предмети. Разбира се, за сега не са почнати, но знаем едно. Преди време на самото място, където се твърди, че е била джамията, се откривал Хорусан. За тези, които не знаят, всъщност Хорусанът може да се изгради с него сграда. Твърди се, че минарето на джамията е било градоред заедно с Хорусан и някоя друга тухла. Всъщност какво представлява и как е било изградено минарето? Най-просто казано, минарето е една кръгла повърхност, всъщност която представлява цилиндричен куб. Най-накрая обаче имаме един конус. Отгоре най-вероятно конусът или е направен от мед, бронз, или имаме при по-голяма заможност от злато, но в историята имахме само най-много 20 златни и то най-често в Цариград, както знаем, столицата на Османската империя. Всъщност, минарето е изградено градоред от 4 централни колони, най-вероятно дъски от място на място и отстрани заобградени с тухли, измазани с Хорусан и слепени с него и най-вероятно може и отгоре да е сложен кирпич. Разбира се, минарето ще е около 20-30 метра, разбира се, тук не говорим за голяма джамия, защото площта й е горе-долу колкото на Дом на антиките в стаята, която се намира в момента. Не е била особено голяма, бихме казали, че от 25 до 35 квадратни метра.
вътрешна площ. Разбира се, не можем да кажем отвън колко е била голяма с градинките, цветята и така нататък, но можем много ясно да кажем колко най-много е била. Най-много 40 квадратни метра да е била. Другото, което е минимумът е 20. Някъде около тази площ е била, защото ако беше по-голяма, щяха да се намират и на повече места, как да ги кажем, останки. Знаем, че джамията е била разположена от главен куп и е имала най-вероятно едно минаре, което всъщност е бил към днешна посока за улица Георги Димитров. Или някои хора твърдят, че е било от другата страна. Разбира се, в момента, както казахме по-рано, е в частен имот. Разкопки не могат да се проведат поради две причини. Нищо не е останало заради дългогодишното прекопаване, а и другото, което е, или ще се открие, освен че частно, разбира се, това, както го казахме, най-много 2-3 парчета хорусан, които много трудно биха се доказали, че са от джамията. Разбира се, останали елементи са тази малка керемитка, но тя е най-вероятно от наборът набор на тази по-голямата. Другите два елемента обаче са по-нови. Те най-вероятно са от близката къща, която всъщност беше в първия кадър. Всъщност, какво представлява тези две така парчета от глина? Всъщност те са от стомна и малко, ако се залепят, биха вече заприличили. Разбира се, трябва да прекопаем най-вероятно целият двор и другите частни дворове, за да открием за цялата стомна, но тя не е стара поради две причини. Отвътре си личи как е измазана с гланцовано покритие, което всъщност представлява да не е чиста глина. Разбира се, да не е чиста глина и означава, че е ново. Такива се произвеждат средно 20-30-те години и си продължава до 80-те. Разбира се, ясни артефакти никога може би няма да имаме. Ще продължим определено с изследванията. Ще се опитаме да докажем всъщност хорусанът, че е бил от джамията, тъй като имаме ясни данни, че единствената къща на тази територия, която е била построена до 50-та година, е тази, на която снимахме първият кадър. Което означава, че къщата е от кирпич и градоред при това. Само първият етаж, външната й стена е, разбира се, камъни и така можем по-ясно да кажем откъде се е появил хорусанът. Това е един доста добър въпрос. Откъде, ако е нямало джамия, и как, като е нямало и турска къща, защото те са били наредени около реката. Разбира се, това е много добър въпрос, на което ако някой отрече, че има джамия, вие като ги зададете, може би наистина ще си помисли дали не е имало нещо. И сега някои хора ще си кажат, но то може да е било просто една мивка и един малък коментари да са му викали джамията. Ами да, ама проблема е, че се намират хорусан в доста голяма площ в сравнение за една чешма. Разбира се, други пък твърдят в легендите, джамията беше голяма, красива и просторна. Голяма, красива и просторна, ами открива се хорусан колкото за една малка джамия в село в днешна Турция. Горе-долу толкова. Имаме друго. Малка джамия с олтар, колкото да се помолиш и да вярваш. Тоест скромна джамия, която се издигната от местното население. Имаме и трета легенда, тя обаче, как да го кажа, бих повярвал повече, че е измислица. Малка пътечка, усеяна от време на време с камъни, стига до една джамия. Джамия. Това е, между другото, доста интелектуално, защото преданието е от 70-та година. Стигаш до нея и гледаш. 2-3 метра довар и над нея кирпич. Някак си, нека да помислим. Пътечка с камъчета, стигаш до някаква джамия, която е 2-3 метра камън. Невъзможно. Цялата джамия е била изградена от тухли. Доказателство за това виждате до мен тази снимка. Сега някои ще си кажат, да, ама и аз мога да покажа снимка на тухла.
Характерни тухли за онзи период на строение за джами ето тези, които виждате до мен и са оградени в момента. Други няма. Това е, разбира се, едно много ясно доказателство, че най-вероятно тази туха би била от джамията. Шансът за това е 1:100, което не е малък, но не е голям. Защото, да си призная, и това парче може да е от туха от джамията по тази логика. Доказателство за това няма да имаме никога поради двете причини. Много е трудно да се докаже биологически откъде е дошъл материалът, откъде, как е направена, защо е направена и през коя година. Разбира се, джамиите, както знаете, много често, които се интересуват хората от историята, знаят, че много джамии по време на Османската империя не са създадени от държавата, а от самите хора. В много села не е имало джамии, което автоматично казва, хората си я поддържали тази джамия и най-вероятно тя е била повече поддържана от местното население. Разбира се, на днешната територия на джамията, как да го кажем, няма нищо. Най-много да се извадят ето такива парченца от керамидки. Те обаче могат да са от някоя сая, да не кажа, че могат да бъдат и от някоя друга керамида паднала от къща. Разбира се, имаме обаче едно ясно доказателство, най-вероятно, което си абсолютно предание. На времето, че джамията е развалена през около 1901 най-късно, което означава, ако тогава е развалена джамията и имаме ясно предание, то най-вероятно има. Но ето и второ. Местни жители на село Оризаре са използвали, че там се намира джамията до около 1930-40, дори до 50-та година са казвали на тази местност джамията. После на това място джамията. Нека да се замислим. Ако има олтар, то няма да е първо разбира се, в мюсюлманската религия нямаме много по Корана такива. Или имаме джамия, или нямаме. Което, разбира се, така казва, добре бе, откъде има толкова пари за можни къщи, да има джамия, да има това, онова и всеки път да се очудва човек. Ами истината е, че никой не знае. Хората казват три неща. Как може да имаш толкова пари? В един от последните епизоди за Османската империя ще научите гоненията, къде са били гробищата и какво всъщност кара те да забогатеят толкова нависоко. Това ще го направим като отделен епизод, защото това са много кратки теми. С около 3-4 минути. И тези ще сформират един епизод. Разбира се, за джамията като местност винаги ще си я има. Разбира се, в днешно време на картите не е писана поради две причини. Не се използва от над 70 години местността джамията и отделно нямаме ясно доказателство от типа на площадката, където се е намирал. В момента виждате и точно 3 снимки, къде се предполага, че е била самата джамия. Уважаеми зрители, благодаря, че гледахте. Аз бях Марко Луков, а вие бяхте с история на село Оризаре. Очаквайте всеки петък един епизод от поредицата Преоткрий село Оризаре. Преоткрий село Оризаре достига до вас благодарението на Дом на антиките.